Искам да кажа, че Люба с Илья и Саша направихме голямо благословение. Благословение е този камин. Камина. Да, може да... Нет, лучше убрать, а на следующий год еще раз порадоваться. Здравейте на всички! Ще започна от почивка, която имахме сега. Потому что последние недели были прям очень тяжелые, насыщенные, много работы, и еще были финансовые какие-то проблемы у нас к концу года тоже. И даже последние седмицы от минулата година бяха тежки, натоварени с работа, с служение, и също имахме и финансовые трудности малко в края на годината. Но Бог тоже нас учил прям доверять, потому что когда у меня полностью заканчивались деньги, у Рома появлялась работа, когда у него заканчивались деньги, у меня появлялась. И Бог не учил... ни научи да му доверяваме повече, защото когато при мен свършваха парите, тогава Рома си намираше нова работа или когато при Рома нямаше много пари и аз намирах някаква нова работа. И Бог всичко е предвидел и в края на годината много се изморихме и отидохме при родителите на Рома в Молдова. Да, много почивахме и майка му всичко чистеше, всичко приготвяше. Аз се чувствах малко неудобно, но тя нищо не даваше да правя. И тоже, когда праздники наступают, все хочется, когда я ходила там возле магазина, думаю, блин, так хочется кроссовки, так хочется это, перед тем, как поехать в Молдову. И преди да отида в Молдова, минавах покрай магазините и си мислях, о, искам тези маратонки, искам това, искам онова. И вот мы поехали в Молдову и пошли в мол, на фильм. Отидахме в Молдова и там гледахме фильм в кино. Гледахме филм. И Ромина мама говорит, все, пойдем, иди в какой тебе хочется магазин, бери, что тебе хочется, я тебе все куплю. Бяхме в мол, и майка му каза, ела в какъвто искаш магазин, взимай каквото си искаш, аз ще ти купя всичко. Ти скоро ще имаш рожден ден, и аз ще ти подаря каквото искаш. И аз казвам, може маратонки, тя ми подари тези хубави маратонки. И минаваме в друг магазин, тя казва, искаш ли някаква рокличка? Потом мне было неудобно даже ходить уже по магазинам, потому что она видит, что мне что-то нравится. И беше ми вече неудобно да ходя в магазините, защото когато тя виждаше, че харесвам нещо, винаги идваше при мен, казваше, искаш да ти го купя? Поэтому Бог прям такой очень сильно благословил. Бог много ни благослови. Еще смешной момент, что когда мы на младежках молимся, там молитвенные нужды. И когато на младежкото събиране в края се молим за нуждите, и в края, дори когато идват хората, които са за първи път, в края се моли да благослови селото Калибабовка. Той се намира в Молдова. За хората в Калибабовка. И много смешно звучи, дори и когато още не знаеш какво е това. И вот мы поехали туда, и там вот у них появился новый мэр, и там просто такой порядок он навел, и на 1 января он сам расходил. И когато отидохме там, се оказа, че имат нов кмет и той всичко е всичко чисто. И на 1 януари той дори идваше сам и подаряваше подаръци на семейства, които имат деца. Организира различни събития, танци. Срещнахме някаква позната на Рома. И тя... нашего... и тя... тя... тя каза, че гледа, че тази позната гледа всякакво... нашия християнски сериал. Всеки епизод. Също през тази година Бог ми подари изцеление, защото, нали се сещате, имах хрема доста. И он был до беременности тоже, там чихала, сопли там сидела. Той беше и преди бременността. А сейчас и екземи были по рукам. И също имах екземи на ръцете. И очень сильно я постелилась во время беременности.
И когато забременях, всичко това се обостри. Имаше две седмици, когато не можех да дишам. Всичко ме сърбеше и бях много раздразнена относно тази ситуация. И понякога през нощите плаках, сърбях и аз се чешах. И благодаря на църквата, защото знам, че всички са се молили за това. И в интернет гледах, че имаше много различни капки за носа и аз вече се обърках, защото бяха толкова много. И прочетох, че за бремени има специален разтвор от сол, който става. И аз, Рома, отиде да разхожда кучето и му казах да вземе такъв солев разтвор за бремени, който да не предизвиква пристрастяване, да. И аз казах на Бог, нека той да купи най-хубавото. И той се върна, купи разтвора и ми го даде. Изпробвах го. И първата нощ не знаех още дали е добър. Няколко дни го използвах и вече мога да дишам. Понякога ми се появява малко хрема, обаче вече много по-малко, отколкото е било. И вече екземите всички изчезнаха, не ме сърбят. И също вече съм на една диета. Трябваше да го предогладая преди. Преди години няколко пъти посещавах лекари и те ми казаха, че имам поликистоз на яичниците. И те ми казаха, че ще бъде трудно да забременея или въобще, че няма да мога да имам деца. И аз винаги се тревожих, че ще ми бъде трудно да забременея. И когато се ожених за Рома, когато... Да, тогава се омъжих за Рома, тогава усетих, че вече имам, че се изцелих вече. Дълго време не посещавах лекари и в края вече отидох и тя ми каза, че всичко чисто, нямам поликистоз. И когато решихме, че искаме деца, от първи път се получи. И благодаря на Бог за тази година. Слава на Бога!